такъв. Как си представяте коледния дух? Еми, представям си коледния дух с елхата, семейството около трапезата и това общо взето. Имате ли някакви планове? Някак липсва. Еми, ще бъда вкъщи с семейството си и с приятели ще излизам. Има ли според вас българи на достатъчно пари за празници, за подаръци? За съжаление не, обаче се намират. Как си представяте коледния дух? Духа ми зависи как си го представям. Добре, като си се самочувствие и да си на дъното, пак трябва да си имаш дух. Има ли според вас пари българина да празнува Коледа, Нова година? Разбираш, че има. Българина винаги си имал пари. Той винаги си има пари. Няма място за оплакване. Абсолютно съм сигурна, че ти си има пари и ще си намерят начин. Вие имате ли планове за Коледа и Нова година? Коледа, къде ще празнува? Ще си, макар че съм сама, но ще си празнува в храма. Коледният дух, ние по 60-70 години си го представяме, си все един и същи. За сега още няма някакви емоции около празника, но да сега излезнаме да видим, ще се ориентираме. Има ли според вас българина пари за подаръци, за Коледа, за Нова година? Ами, някои имат, ама някои такива като нас, къде работиме и с пенсии и внуци имаме, само за гледаме тук да има за ядене, за подаръци, какво да му взема, като подавам примерно да си купи лево, па и подаръци няма. Не става. Мислим, че ще бъде много весело и всички ще се радват, понеже това е Коледа, един хубав празник. Всички в семейството се събираме за почивни дни, обсъждаме, радваме се, размяна на подаръци, най-вече подаръци. А къде ще празнуваш Коледа и Нова година? С мама и тате ли? Да, вкъщи. Вкъщи? Семейна обстановка? Да. А според теб има ли българи на пари за подаръци? Имат ли родителите ни? Еми, сигурно имат. Щом купуват. Как си представяте коледния дух? Какво е според вас? Коледният дух според мен е, това са коледните празници. Настроение, емоции и хубави неща. Подаръци. Има ли според вас българи на пари за подаръци, за празници? По принцип, ако трябва да бъда откровен, за не само за коледните празници, но и за хубави празници, българина намира пари, за да може да се почувства и той пълноценен гражданин. А имате ли вие планове за Коледа, за Нова година? Къде ще празнувате? Аз планове за себе си имам, но моята работа е такава, че не ми позволява да бъда някъде извън Благоевград, а тъй или иначе ще бъда в Благоевград. Коледният дух. Може би ново начало за следващата година. Човек се зарежда с емоция положителна. Би следвало да е така. И общо взето е нещо хубаво. А къде според вас е по-удачно да караме празниците? Навън или със семейство, с приятели? Аз лично предпочитам у дома. С семейството, с приятелите. Въпрос на предпочитание, но мисля, че това е един семейен празник, нали така? И затова е по-добре от дома. Има ли според вас българи на достатъчно пари за празници и за подаръци? Не всички. За съжаление, не всички. Трудно е на повечето хора. Е трудно, но това е ден, който човек трябва да, въпреки всичко, да го отпразнува с нужното внимание и така. Знам ли да събереш семейството, нещо за роднини, ако има по чужбина, събере всички заедно. Една вечер да изкарате, хубава. А ти имаш ли планове за Коледа и за Нова година? Честно казано, не. За Нова година имам, за Коледа не. Според теб има ли пари българина за празници и за подаръци? Не, достатъчно. Защо? Защо? Нямат пари хората. Всички се оплакват. Знам ли? Точна причина. Сигурно сме си виновни и ние, малко или много.